su Lipovini 17. godine. Сега имам 88. Бев осуден 3 години. Бевме 15 ученика от Велешката гимназия. Господ гледа. Ниеден от них не остана в ушея на свои 88 години. Поминахме много маки. На Кралево, Централния затвор и Идризово. Фанати su pantалончини, блузички. Надушаме без нищо, така сме лежали, че се криеме гърб со гърб да се затоплуваме. Поминахме много тежки матки. Но ете, Господ им даде сите си, дойдохме дома после издържаните казни. 6 месеца не държа под истрага. Мастер от нас се извадия за тия 6 месеца. Но, ете, от кога си дойдохме от затвор, още по-големи маки изтъпахме, поготово фамилиите наши. Моите деца, синот и тjerката, плаченката, очко му ти си зват. Абе, защо плачете, ги прашам? Тато, вика, ти не знаеш. Професорът на сите ученици ти ми рече: деца, пазите, между вас има ученици, че родители са судени за добро. Ете, това имам някой сълзи на очите, но това се сълзи да са радостници, защото архивът на Македония успея сите тия църни страници да ги стави на листа, да луѓето разберат дека ние, македонците, не треба еден на друг да се супроставуваме. Ние треба да видиме сите македонци, само македонци. Затоа што многу луѓе и денеска има кои се супроставуват на нашиот идентитет. Званично треба да им се каже на сите од највисокиот врв на Македонија дека Македонија давала жртви, ако треба и че дава, но Македонија не ја дава. Толку би имал да кажа, јас многу